Здравейте, българи! Здравейте, национално отговорни български граждани! Аз се казвам Саркис Саркисян, студент по политически науки, имащ честта да бъде градски председател на младежката партийна организация на партия Национален фронт за спасение на България за град Варна. След дългогодишни битки и борба за национално обединение, за разпространение на патриотизмът сред все повече млади хора, през 2014 година лидерът на политическа партия Национален фронт за спасение на България, съвместно с Красимир Каракачанов, лидер на ВМРО, създаде коалиция Патриотичен фронт, която обединяваше 14 патриотични формирования. Коалиция Патриотичен фронт влезе в Народното събрание и от тогава до ден днешен тя активно отстоява своята предизборна програма за управление на България. Макар и трудно, министрите на партия ГЕРБ и на Реформаторския блок успяха да се вслушат в немалка част от предложенията на коалиция Патриотичен фронт. Макар и трудно, те проумяха необходимостта, важността от това ние да имаме една стабилна ограда, която да ни защитава от външни посегателства. В този смисъл оградата на българо-турската граница ще бъде готова до края на годината. И не само това свърши Патриотичният фронт в Народното събрание. Именно тази коалиция беше отговорна за приемането на нов закон за добив от дървен материал. Новият закон изцяло ограничи, минимализира до минимум мафията около ДПС, която изсича и продължава, може би незаконно, да изсича българската дървесина, българският дървен материал. Но чрез новия закон категорично се ограничава тази възможност. Вече нощно време фирмите нямат право да добиват дървен материал. Всеки един камион, който отива да добива дървесина, трябва да притежава GPS система, която да проследява докъде се движи този камион. Електронни билети. Именно коалиция Патриотичен фронт беше отговорна за това 2015 година да не се съкратят 95 влакови композиции и 1500 души да останат без работа. И още хиляди да останат без най-евтиният, най-достъпният транспорт, а именно българските държавни железници. Това са само част от важните стъпки, които предприе Патриотичният фронт в това Народно събрание. Разбира се, има още много какво да се каже. Като например това, че ограничихме секциите в Турция. На предните парламентарни избори секциите в Турция бяха 136, а сега, след настояване на Патриотичния фронт, секциите в чужбина ще бъдат до 35. В Турция ще има до 35 секции. А както знаем всички, от Турция идват около 50 000 гласа за антиконституционната партия ДПС. Вече това няма да е така. Патриотичният фронт съдейства за това да се ограничи корпоративният данък за фирми, които се опитват да развиват бизнес в най-изостаналият район. Не само в България, но и в цяла Европа, северо-западна България. Особени са заслугите на лидерът на политическа партия НФСБ Валери Симеонов да се приеме един морален акт от страна на българската държава. А именно 24 април да бъде ден, в който българската държава да почита паметта на избитите, масово изтребените арменци на територията на Османската империя. Патриотичният фронт предложи и датата 17 май, Баташкото клане, да бъде ден, в който да се почита паметта на избитите българи на територията на Османската империя, но ГЕРБ и другите около тях отхвърлиха това наше предложение. Продължаваме да работим според нашата програма, с която сме влязли в Народното събрание, обединени. След години патриотично разединение заради провокации, атаки от други националистически партии, лидерите на Патриотичния фронт простиха, успяха да простят, намериха сили в себе си да простят дългогодишните обиди, нападки на Волен Сидеров. Години наред партия Атака и този човек плюеха
лидерите на тези две основни патриотични партии, НФСБ и ВМРО. Но какво са тези нападки в името на България? Нима тези персонални обиди, които сме си нанесли и ние, членовете на тези партии, помежду си, са основна причина, поради която ние да не се обединим в името на България. Не. Крайно време беше ние да стъпим на една здрава обща основа в името на България, в името на бъдещето на България. Защото само обединени, само единни, само здраво сплотени, трите националистически партии, загърбали своите различия, могат да се справят с кражбите в енергетиката. Могат да намалят цената на тока до степен, която да бъде поносима за всички българи, за всички данъкоплатци. Само обединени българските патриоти могат да изработят съвместна програма за справяне с основния проблем. Проблем номер 1 в държавата, а именно липсата на раждаемост. Демографската криза, в която се намира държавата ни, защото ние намаляме с по 35 000 души средно на година. Нацията се претопява. Само обединените патриоти заедно и единно сплотени могат да минимализират престъпността. Битовата престъпност, циганската престъпност. Да, винаги ще има престъпност, но тя трябва да бъде ограничена. Ограничена до минимум. Само единните патриоти могат да изработят стратегия за икономическото развитие на държавата ни, за да може България да произвежда, да търгува с други народи, да увеличава доходите на хората. Само обединени и силни могат да направят това патриотите. И още много, ако са заедно. И сега беше най-подходящият момент, в който трите патриотични партии успяха да се обединят в името на България. Те го направиха за България. При лявото разцепление, при дясното раздробяване, патриотите успяха да дадат пример в условия на тежка международна политическа обстановка, как трябва да се управлява една държава. И затова ние застанахме зад една истинска, доказана, патриотична кандидатура за президент на България, каквато е фигурата на Красимир Каракачанов и, разбира се, Явор Нотев от Атака, доказан юрист, професионалист, като негов помощник. На България е необходим президент-патриот. Президент, който не да бъде президент само на бедните или на работническата класа. Президент, който да не бъде президент само на онези, които мразят Русия. Президент-обединител, който да обединява българското общество, който да бъде колектив на българското правителство. Президент, който да бъде балансьор в обществените отношения, защото в трудни времена обществото се разделя, а не трябва да е така. Обществото трябва да бъде единно пред сериозните проблеми, които касаят сигурността и просперитета на най-важното за нас – държавата. Ако не Красимир Каракачанов, кой? Румен Радев? Никому известният пилот. Къде беше Румен Радев 27 години, когато нашата авиация и цялата ни армия се минимализираше? Когато армията ни регресираше? Някой чу ли е този човек някога, някъде да се покаже и да каже нещо? Румен Радев, имаш 3 квалификации в Съединените щати. Къде беше Румен Радев през всичките тези години? Станал патриот, откакто бе избран за кандидат-президент на инициативен комитет от БСП. Къде беше ли? Стоеше там, в армията, на заплата и си мълчеше. За справка, Красимир Каракачанов в годините назад е водил последователна политика, която твърдо, категорично е устоявал позицията, че България не трябва да унищожава своята армия, че България не трябва да бъде държава с
треторазрядно въоръжение, а България трябва да бъде силна, модерна държава с модерно въоръжение. Така се отстояваше позицията. Ако ние, патриотите, имахме силата и властта преди, то сега нямаше да бъдат актуални тези теми. Или пък Трайчо Трайков, който е кандидат на раздробеният реформаторски блок. Трайчо Трайков, изпитващ силна любов към НАТО и Европейският съюз и Съединените американски щати най-вече. Към Съединените американски щати. За разлика от тях двамата, ние, национално отговорните български патриоти, уважаваме нашите партньори от Северноатлантическия договор. Факт. Ние сме членове на Европейския съюз и като такива ние ще защитаваме, както сме го правили, ще продължаваме да го правим, ние патриотите, ще защитаваме нашият национален интерес пред всички други фактори, било то международни или вътрешни, когато се касае за нашата сигурност, нашето бъдеще, нашия просперитет. На едни равноправни основи. И разбира се, ние искаме българските национално договорени патриоти да имаме добри отношения с Турция, като наш съсед, с Русия, с всички останали третостепенни държави, които са извън Европейския съюз, извън Северноатлантическия договор. Но не да се караме с когото и да е било, а да отстояваме нашите национални интереси пред всяка една велика сила. Така се прави политика. Така се уважават политици, когато те защитават националния интерес. И го правят в годините. Какъв президент ще изберем ние? Аз? Вие? Зависи именно от нас. Зависи от всички граждани, от обществото. Дали ще изберем американофил, русофил, русофоб или някакъв друг, или обединител, който да стои отгоре, показвайки правилния път, на къде трябва да се движи нацията. Показвайки на къде трябва да върви държавата като цяло в тази безпътица, в която се намираме вече 27 години. Красимир Каракачанов и Явор Нотев са доказани във времето национално отговорни български патриоти. Представете си вие, българи, ако патриотите бъдат втора или трета политическа сила, колко силни ще бъдат те в Народното събрание. Чрез законопроектите, които ще поставят на дневен план. Чрез приемането на тези закони ще спрат кражбите в енергетиката и престъпността, и доходите на хората ще се увеличат. Ще работим и за демографската криза, за разрешаването на този основен проблем. Но за неговото разрешение се изискват пари, защото българите, за да създават поколение, искат преди това да знаят, че могат да му осигурят дом, образование, здравеопазване, т.е. да имат доходи за отглеждане на повече деца. Да бъдем заедно и единни и да дадем шанс заедно на една доказана кандидат-президентска патриотична бойка. И нека бъдещето бъде в ръцете на българският патриотизъм. Нека бъдещето зависи от нас. Защото ние сме бъдещето на България. Да живее България!